Здравейте в Откровено, с мен Ели. В последния работен ден от седмицата ще си говорим за китайската медицина. Нестандартна или традиционна е тя. За какво се прилагат различните източни практики и как хармонизират душата и пространството. Ще разберете още как да привлечете здравето, хармонията и парите в дома си. Как да се пречистите и как да се предпазите от лош късмет. В рубриката ни за спорт и отдих Венци Чипева ще ни води на аеробика. Останете с нас до края. В студиото вече е моят гост Росица Бакалова. Тя е магистър, филолог и испанист по образование. Занимава се с нетрадиционни терапии – чигун, фаншуй, медитация, суджок, но това не е всичко. Росица Бакалова е шамбала лечител, член на Международната федерация на ароматотерапевтите и майстор по класическо и каруна рейки. Тя ще ни каже как да хармонизираме личността и дома си. Очакваме въпросите и мненията ви на телефона в студиото 975 25 55 или във Фейсбук на Откровено. Здравейте, госпожо Бакалова, много ми е приятно, че сте мой гост днес. И на мен също и благодаря за възможността, която давате повече хора да могат да научат нещо полезно в тези трудни за тях моменти. Да, така е наистина. Вие се занимавате с много духовни практики. Какво се случи във вашия живот? Защо се обърнахте към духовността? Ами винаги се получава някакъв проблем и заради този проблем ние се обръщаме към някакви други лечебни практики, които биха могли да ни помогнат, когато вече сме изчерпили конвенционалната медицина, да, така да кажем. Вие сте имала здравословен проблем, така ли да разбирам? Имах не само здравословен, имах всякакви други проблеми, които трудно можех да ги реша. И много ми помогнаха техниките, с които се запознах, хората, с които се срещнах и нещата, които научих. Малка част от които ще издадете сега на нашите зрители, за което аз много се радвам. Да, с удоволствие ще споделя някои от нещата, които са най-лесните и които ние просто сме ги забравили като практики. Добре, ако трябва да обобщим какво е общото между всички така нетрадиционни методи на лечение, духовни практики, има ли нещо, което да ги обединява? Да, има. Това е добрата мисъл. Това е прекрасното послание, което се изпраща обикновено на финно ниво или на ментално ниво, както казваме. Лечителят, както и лекарят, ако те са истински, те просто го могат, те просто го правят. Душата им пее. Добре, и има ефект. Тъй като вие се занимавате с много духовни практики, да започнем една по една да ги обсъждаме, да разкриваме тайни от тях. Наистина са много. И аз не навсякъде съм специалист. Съмнявам се, предвид това, което прочетох за вас. Фъншуй е едно учение, една философия, която съществува хиляди години. Разкажете ни повече за фъншуй. Фъншуйът е много, много древно изкуство и аз считам, че не са китайците тези, които са го създали, а тези, които са го запазили все пак. Ние сме много по-древни от тях и имаме много любопитни неща и практики още от преди Китайската империя. Аз говоря за прабългарския род, за прабългарския корен. И хората, които са работили, тогава са ги наричали магове, шамани, са знаели много от нещата. Разбирате ли, те са работили с звук. С звук са правили много неща. Пеели са, мантри. Могат да бъдат и молитви. Ето, аз съм донесла едни оригинални тибетски звънци. Ето. Да. Ето какво представляват. Те са действително там. Когато те звъннат, да, неприятно е, нали? Те много бързо изчистват аурата на човека. И оттам нататък се променя неговото настроение за няколко минути. Виждате колко дълго звучат. Много дълго, да. А прочистват ли пространството? Тук студиото ще се изчисти ли от негативна енергия? Доколкото може, доколкото е възможно. Да, те служат също във фъншуй се използват, но във фъншуй основно се работи с земната енергия, тази, която идва от земята. И тя се проследява най-лесно. Нищо, че никъде в нито една китайска книга не се говори за уредите, с които те работят. Те работят с махало и с багети. А на всички картинки ще видим китайците с багетите. Да, да разбирам, че всъщност има предположения, че голяма част от практиките, с които работят китайците, произхождат от прабългарите. Не само. Аз мисля, че те са били в цял свят.
И това, техният принос е, че те са го запазили и все пак са го донесли сега, както и рейкито, което е запазено в Тибет. Нали? Но е дошло чрез Япония, чрез един монах, който е японец. Разбирате ли, те просто са го донесли до нас. Нашите книги всички са унищожени. Нашата история е какво? Легенди и камъни. Тоест руини. Ние, за съжаление, не можем да извадим това, което сме знаели. А богомилите какво са знаели? Симеон Кой е бил велики. Завършил Магнаурската школа, лъководител, изключителен. Съзнание невероятни имаме. Нашите все още билкови, старинни книги, които се намират тук-таме, съдържат невероятни неща, които могат на всеки да помогнат. Имаме прекрасни билкари в България. Госпожо Бакалова, нека да издадем тогава на нашите зрители как да пречистят дома си от лоши енергии. Добре, ами айде да започнем тогава по китайската, по 5 елемента, които са основни в китайската медицина. Първият елемент е огънят. Чрез огън той е единственият елемент, който претрансформира. Ние нямаме право да унищожаваме енергия, защото не сме я създали. И следователно можем само да я претрансформираме. Оттам нататъка най-лесно става чрез огъня. Палим примерно, ето това е кадилница, така, в която може и със свеж да се направи. Така, запалва се свеща или кадилничката пред дома, пред прага на дома и се започва с нея както плъмти свеща. Айде ще говорим за свещ, че е по-лесно. Добре. После мога да обясня за това, ако някой се интересува. А тук може да се сложи памуче с тамян? Не, тук се слага специално карбон, малко, как се казва, таблетка. Те се продават във всеки един магазин, църковен магазин, таблетка, която се запалва и отгоре се слага вече малко тамян или билка някаква, ако желаете, изчиства прекрасно. Чисти не само пространство. Започваме от прага. Врата, да, от прага. Излизаме отвън от прага. Запалваме примерно свещ или това. Свеща я чакаме, докато тя успокои пламъка, престане да пука и престане пушек да излиза от нея. В момента, когато свеща, първо заявяваме намерението. Помолваме се в каквото вярваме. Някои вярват в Господ, други в светлите сили, трети в космическия разум. Как ще го наречем? Няма значение, но то е енергия. И тя е около нас навсякъде. Помолваме се да ни бъде помогнато. И имаме намерение, ясно изразяваме намерението да изчистим домето. Аз искам да изчиста моят дом днес. Сега моля за помощ. Така. Паля свещичката, желателно по-така хубава свеж, нали, солидна, за да може да ходя с нея, да не капе по пода. Да. Така, и с нея вървим обикновено по часовникова стрелка. И там, където тя започне да пука, пламъка става един такъв различен, не е спокоен, като накъсан, да, и пуши. Чакаме, докато не се успокои и не застане нормално. Т.е. той става спокоен, което значи, че мястото е изчистено. Много е просто, много елементарно. А по ъглите ли се обикаля? По ъглите също, защото в ъглите се събира много отрицателна енергия. И правите линии не са добри. Ето, на мен никога не са ми харесвали мебели с прави линии. Или гради отгоре, които винаги изкривяват нашата аура, те я притискат. И ако се спи дълго време, се получават неприятни последици, да. Изкривяване на аурата и така нататък. Така че острите ъгли не са хубави и ние трябва да ги избягваме. И винаги в ъглите се събира повече енергия. По-лоша енергия. Тя не може да се изчисти. Ако е закръглено, енергията върви и добрата линия е закръглената линия, тази, която е овалната. Да. В Копривщица ходихме с една дама, която е експерт по феншуй. Изключителни снимки тя направи на нашите стари покриви в Копривщица. Те са както на пагодите източните. Не са надолу, защото енергията влиза и влиза, нали, върху къщата, пред къщата и се обръща към хората. Те са повдигнати нагоре. Сложени са и са ето така с няколко кермитки, нагоре гледат. Така много интересно беше. Да, така би трябвало. Да, има в интернет, хората може да погледнат. Добре, а след като обиколим цялата къща След като обиколим цялата къща, благодарим, стигаме до прага и загасваме. Хубаво е тук да сложим сол, да кажем. Сол? Сол. Солта чисти всичко. Ами много е добре, когато боледуваме или когато правим масаж. Особено е добре за масажистите и рейкистите, които правят една малка купичка с сол, морска сол най-добре, някъде към краката, защото обикновено енергията излиза от краката. И солта я събира? Солта я събира, изхвърля се в тоалетна или някъде навън, няма значение.
А можем да И след посипем и това отново. вкъщи. И вкъщи пред сол, прага тук-там. обикновено се посипва. И освен това, много старинна наша традиция запазена, която китайците нямат. И тибетците все още я нямат. Нали, аз поне не съм чула, мога и да не знам точно. Да. Но мартеници се раздават само в нас. Мартеничката е обикновено, на нея се набайва, т.е. бае се върху нея и тя се подарява с много любов, за да пази хората. И някои от нашите познати или, кажем, обществени, публични личности също имат на лявата си ръка вързан червен конец. Да, за да пази. Той пази. Всички могат да го направят. Особено на малките деца имат нужда от закрила. А да изясним защо трябва да е на лявата ръка, а не на дясната, например? Защото е по-близо до сърцето, до сърдечната чакра. И обикновено атаките идват от тук. Обикновено при нас, енергията при хората, обикновено в нормални случаи влиза през лявата ръка, от тук, през сърцето минава, излиза през дясната. Ние даваме с дясната ръка. Има хора, които са леваци, може обратното да бъде. За леваците е обратното. Да, за леваците би могло да бъде обратното. Те биха могли да го направят пак като десняците. Нали? Зависи как те пожелаят да форматират техния начин на енергията, как да тече, начина по който да тече. Госпожо Бакалова, нека да чуем и мнение на зрител. Здравейте. Здравейте. Слушаме ви. Как да търсим хармония в себе си, когато отиваме на гарата и виждаме, че влаковете не тръгват? Отваряме вестника, четем глупостите на премиера. Включваме телевизора, виждаме как лекар убил родилка, ученик убил свой приятел. Това, за което говори вашата гостенка, не е ли опит да се избяга от действителността и да се крием от проблемите? Благодаря ви. И аз ви благодаря за вашия въпрос. Госпожо Бакалова, как ще коментирате мнението на нашия зрител? Така, аз ще коментирам мнението така, че когато аз виждам едно недобро проява, в какъвто и да било област, аз не се изпълвам с гняв или с осъждане. На мен ми се иска нещата да не бъдат тези. И аз пожелавам в една такава ситуация нещата да се развият и енергиите да се развият по най-добрия начин за всички, защото не винаги можем да знаем защо това е станало. Има много други пред неща, причини, следствия и това вече просто е следствието от тези неща. Не винаги се получават нещата такива, каквито и ние ги виждаме и им давам една оценка. Аз избягам да давам оценки и особено да давам отрицателни оценки. Аз искам да виждам в хората само доброто и се фокусирам върху доброто. А е повече от ясно, че в живота няма само добро или само лошо. Да. Няма изцяло лошо и човек не искам да добро. отразявам лошото и да го правя повече лошо. Да наслагвам и моята лоша емоция върху това. Аз бих предпочела да се изчисти пространството, ако може. И ако аз мога да повлияя положително в една ситуация, да, бих повлияла. Добре, и да продължим с останалите елементи. Земя, тук от информацията, която вие ми предоставихте, пише земя, лечение с глина, хума, лягане в бразда. Какво означава това? Ами, добре. В китайската медицина и в източната, не само в китайската, има едно разбиране, деление, тъй като ние живеем в един все пак полярен свят. Има деление на добро и зло, светло, тъмно, студено, топло. И енергията, най-общо всичките неща се подвеждат под един общ знаменател и ги наричаме, че са ян, т.е. те са ярки, силни, краткотрайни. Това е ян енергията, мъжката енергия. Тя е като слънцето. Слиза една искра, пада гърма и какво става? Ако има почва, ако има и енергия, която да го запази, нали, и да даде нещо ново, стават нещата. А женската енергия се счита ин. По принцип тя е по-студена, по-хладна, по-по-по. Това е земята. И земята е тази, която преработва нашата отрицателна енергия. И следователно, за нас е по-лесно, когато един човек е болен, е по-лесно да се изтегли през краката енергията, за да може да влезе лечебната енергия, която също е обикновено. Добре, ние ще продължим, но нека сега да чуем отново зрител. Здравейте! Добър ден! Ало? Добър ден, слушаме ви. Понеже чета Библията,
хората се интересуват наистина за хармония, защото това ни е най-важно. Но единствените правила за живот са в Библията. Всички тези неща са лъжи учения, които просто човека, който преди това се обади, беше безкрайно прав. Защото ако ние нямаме вътрешна хигиена, значи не лъжим, не крадем, не убиваме, не прелюбодействаме, значи ние живеем в една чистота. Има чистоплътност на тялото, физическото тяло, има чистоплътност. Тази чистоплътност на духа можем да я постигнем единствено. Правилата са в Библията и няма какво да заблуждаваме с ъгли, това са лъжи учения и много ясно ги пише в Библията тези неща. Просто съм изумена как хората отделят време за такива неща, които са пълни глупости. И това не са мои измислици. Четете Библията, мили хора, за да научите правилата за живот. Там са. Както има правилник за движение по пътищата, така и правилата за живот са ясни, категорични в Библията какво трябва да прави човек. Благодаря ви много. Благодаря ви за вашето мнение. Аз съм щастлива, че живеем в свят, в който всеки един от нас има правото на личния избор, да вярва в това, в което чувства близко до сърцето си. И аз си мисля, че би било неправилно да наричаме учения, които не познаваме, глупости, защото най-малкото, когато квалифицираш нещо, е хубаво да си добре запознат с него. Да кажете вие нещо на дамата, ако желаете. Ами, аз харесвам Библията, защото съм я изучавала в първи и втори курс. Ние четяхме Библия Вулгата се нарича. Това е увод в романската филология. В оригинал, за съжаление, я тълкувахме. Така че тя, да, действително едно полезно четиво, но е написана много отдавна и някои хора могат да стигнат до нейната мъдрост, а други, децата, младите поколения, които са много активни, това, за тях би било сложно да разберат тези неща. И те имат други пътища и всеки един път, който води към хармония, към доброта, към любов, към добро отношение, към милост, към обич, към радост. Между другото, на българите много ни липсват две неща, бих казала. От вкусовете ни липсва горчивия вкус. И от емоциите ни липсва радостта. Защото аз считам, че радостта е в основата на доброто здраве. Със сигурност. Нека да чуем отново зрител. Здравейте. А какво ще кажат за Корана? Тези, които са Коран? Да. Добър ден. Добър ден. Слушаме ви. Искам да ви поздравя с хубавото предаване. Просто съм възхитена от вашата гостенка. Много е навътре в материята. Би могло да бъде поне по-често тя показвана на екрана, защото има много нужда от такива съвети, от такива насоки. Както тя каза, някой път при дадена ситуация може и самият човек да не е виновен, колкото и да иска да мисли доброто. Защото всичко е енергия. При наслагване на една негативна енергия, колкото чете Библията, не че съм против, знам как влияят новините, лошите съобщения, лошите постъпки, когато едното дете е в училище, среща агресия. То периодично трябва, може би, да бъде изчистено. И възхитена съм. Много е навътре в материята и би трябвало по-често да казва такъв човек. Благодаря ви за хубавите думи. И аз благодаря. Да, искам и се да не навлизаме в спорове, свързани с религията, с Библията. Нека всеки да вярва в това, което желае, което чувства, но да не се отричат взаимно. Като някой не е съгласен с това, което говори нашата гостенка, има възможността, има много канали в момента да превключи своя телевизор. Продължаваме нататъка с следващите елементи, но всъщност колегите ви напомнят, че е време за реклами.